Кои са правните казуси, които възникват при въвеждането на зелен сертификат на работното място? Коментираме с Жасмина Сарайванова, експерт социален диалог в Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Какво казва трудовото законодателство за условията на работа в тази пандемична обстановка и по-конкретно има ли нарушени трудови права заради въвеждането на зелен сертификат на конкретни работни места у нас? От самото начало на пандемията работодателите многократно трябваше да съобразяват работата, организацията на труда в своята фирма, в предприятието, както с изискванията, които се налагат от пандемията, така и с множество законодателни промени, които бяха приети в този период. И за жалост и този път работодателите попадат в ситуацията да бъдат между сила и харибда. От една страна има изисквания към тях, от друга страна не всичко в законодателството е уточнено по такъв начин, че да бъде недвусмислено какво са задължени да изпълняват работниците и служителите. Нека да кажем какви са задълженията на служители, както и техните права и разбира се на работодателите. Какви задължения пък имат те към служителите си? Наскоро излязоха поредица от заповеди на министъра на здравеопазването, с които работодателите следва да се съобразяват. Най-общо има две групи, има сфери, за които е задължително работодателите да изискват зелени сертификати или на тестване на работещите при тях. От друга страна има други, за които е дадена някакъв тип алтернатива. Или да преустановят дейността си, или 100% от техните работещи да бъдат вакцинирани или да бъдат тествани. Всичко това порежда множество въпроси, множество затруднения за работодателите. От една страна няма никъде заложено, ако работника или служителя откаже да изпълнява тези изисквания, какви са последиците за него. От друга страна се поставя и вечния въпрос за сметка на кого пък са тези тестове и как ще бъдат изпълнявани. Кой ще прави тези тестове, тези изследвания на работещите. Като тук трябва да си дадем сметка за следното. Поначало в трудовото законодателство, в актовете, които са свързани с безопасността и здравето при работа, има положение, че работодателят поема всички разходи, които са свързани с безопасността и здравето при работа. Тоест, поема ли работодателят тестовете, например, срещу COVID-19? Той ли трябва да поеме тези тестове? Точно тук е детайла. Да, в случая много пъти не става въпрос за риск, който е възникнал в самата фирма. Това е едно изискване, което се налага от здравните органи. И тук вече не е редно работодателят да бъде задължен да поема тези тестове. По-скоро, поне и моето мнение, че щом държавата на заставя определени мерки, тя трябва да даде и решението дали самата тя няма да осигурява това тестване. Защото, както пак казах, много пъти в тази ситуация риска не е, защото работодателят не спазва изискванията на работното място. Тоест, тук трябва много добре да бъде преценено от Здравното министерство как ще бъде провеждана тази, то не е кампания, но това изискване как ще бъде прилагано. Какъв е статутът на служител, който не ходи на работа заради тези мерки? В платен отпуск ли излиза, в неплатен ли? Кой му плаща в този период, в който не е на работа? Ще се води ли това време за трудов стаж? Има и такива въпроси.
Разбира се, че има много въпроси. Още в началото на пандемията и преди въвеждането на сегашните мерки бяха направени промени в Кодекса на труда. Продължават да бъдат валидни изискванията за 50% от работниците и служителите да работят дистанционно, при възможност, разбира се. Продължават да бъдат валидни и отпуските, които бяха въведени за настоящата COVID-ситуация в Кодекса на труда. Но тук пък има един друг момент, че ако работещите могат да ползват и обезщетенията от държавата за този период, в който са в отпуск, то тогава работодателят пък в момента не разполага с някакви помощи от държавата. Тоест, пак работодателя е този, който е в по-голяма степен засегнат от кризата. Разбира се, тук правим оговорката, че ние не коментираме в случая по никакъв начин правилност или неправилност на взетите мерки. Разбира се, те много повече са в областта на медиците, на лекарите. Тук говорим за правните аспекти, трудовоправните аспекти на новите наложени мерки спрямо работодателите. Имат ли право работодателите да съкращават или да уволняват служители, които не се явяват на работното си място заради липса на зелен сертификат или заради липса на направен тест? В трудовото ни законодателство не съществува подобна уредба, поради което, пак казвам, от трудово-правна гледна точка, работодателите не разполагат с подобна възможност. И след това има и друг момент. В крайна сметка и след COVID-кризата тези хора ще продължат да работят заедно. Това са екипи и най-малкото, от което имат нужда, в момента да има едно допълнително напрежение, породено от различни мнения по въпроса. Тук бих посъветвала работодателите да се опитат да използват всички възможности за гъвкава работа, които се дават от Кодекса на труда. Да, как може работодателят да реорганизира дейността си заради липсващи служители, заради тази ситуация? Тук действително първо зависи от това дали предприятието е микро, дали е малко, дали е голямо. Много зависи от екипа, с който разполага работодателя. Няма един и еднаква формула за всички. Едно по-голямо предприятие има по-големи възможности да направи реорганизация. Тук, разбира се, стои момента, че работодателите е добре да се консултират и с службите си по трудова медицина, доколкото те имат правомощия да им дадат някакви съвети за това как могат да направят безопасни работните места. Тук също, понеже възниква и въпроса за тестването, за онези работници и служители, които са съгласни да се тестват, когато идват на работа, но на работодателя не знае как точно да го организира, защото в крайна сметка и не всеки може да прави тези тестове. Тук вече може да се обръщат и към РЗИ, за да бъдат информирани, да им се даде някакво мнение как да подходят, как да организират безопасността на своите работници. Ще бъде ли засегнат бизнесът сериозно заради тези мерки? Разбира се, за момента можем само да гадаем, защото нямаме някакви данни. Всеки усеща, че има напрежение, че отново работодателите имат нов тип предизвикателства, с които да се справят. Разбира се, имат и много опит от вече почти 2 години в тази ситуация. Има нови изисквания, но се надяваме, че в крайна сметка и това няма да продължи кой знае колко дълго. Но за жалост отговорът е да, ще има бизнеси, които ще бъдат засегнати. Какви са прогнозите или можем ли да направим такива сега за безработицата у нас? Ще видим ли увеличаване ръста на безработицата заради липсващи служители?
Точно това е ключовия момент. Точно за това трябва да се намери точното решение, как да реагират работодателите, така че да не се налага те да освобождават служители и след това това да се отрази и на безработицата и на много други сфери на социалния живот в страната. Така или иначе, тези решения трябва да бъдат взимани от държавата след консултация с работодателските организации, разбира се и с синдикалните организации, и да се търси най-безопасния за всички подход. С вас сме разговаряли неведнъж по темата, която касае трудовото законодателство и промените. Продължават ли усилията в тази посока и какво трябва да бъде променено в законодателството у нас? Да, продължават, разбира се, защото паралелно с настоящата криза има много други въпроси, които възникват. А и те малко или много се отразяват и върху настоящото положение, защото когато едно трудово законодателство е твърде сложно за изпълнение, когато има архаични норми, в една такава сложна ситуация това няма как да не се отрази. Тук има и един допълнителен момент. Примерно вчера аз отворих страницата на Министерство на здравеопазването и започнах да изчитам всички заповеди, промени на заповеди от началото на пандемията. Ами много трудно един работодател би отделил ресурс, говоря особено за такива в микро и в малки предприятия, да може непрекъснато да изчита всички промени, които се приемат и примерно в една заповед да бъде насочван към друга заповед. Всичко става един океан от отделни норми и е много трудно да бъдат изпълнявани, дори когато човек има най-добрата воля да го прави. Когато е действително добросъвестен и иска да бъде коректен към обществото, към работниците, към държавата. Темата ни остава с продължение. Много благодаря за включването. Благодаря ви. Жасмина Сараиванова, експерт социален диалог в Българската стопанска камара.